пълнолуние в Овен. Настанете се удобно, защото днес на гости ни е Вероника. Здрасти! Здравейте. Вероника, днес решихме да направим малко една по-разчупана прогноза. Аз обикновено се включвам сама по повод новолуния, пълнолуния, но реших, че е много готино да вкараме Таро плюс астрология и смятам, че е много полезно за вас. Вие имате една такава обратна връзка. Защо, Цвети, когато казваш прогнозата на звездите, не вкараш и някоя друга карта? Аз не съм таролог, обаче Вероника, която е член на нашия клуб по астрология, тя ще разкаже малко повече после, ще сподели своите впечатления. Се занимава с Таро и е много магиоснически настроена днес, в добър смисъл, да ни изтегли по една карта за всяка зодия, така че всички зодии да си наострят ушите. Как си днес, как се чувстваш? Благодаря ти, че прие поканата. Аз благодаря, Цвети. Добре се чувствам. Много хубав, много И приятен ден. малко виж си микрофона, само да си усилиш звука лекичко. Мисля, че не, че се чуваме добре. Днеска, да, между другото е много готин ден. Сега, аз искам да разкажа, ще ми позволиш ли няколко думи да кажа за това пълнолуние? Ти също можеш да се включваш, защото си член на нашия клуб по астрология, така че си в час с всички звездни неща. Даже мисля да споделя не знам дали ще мога да споделя един екран за кратко, само да покажа. Чакай да видя какво ще споделя, защото Меркурий не е ретрограден, ама не съм си го отворила. Така че, отваряме си го сега, ето го. Ти ще кажеш дали всичко се вижда добре. Да, идеално се вижда. Това е картата, мили хора, което виждате. Това е Астроком. За тези от вас, които сега този канал в YouTube, който вие следите, той не е професионален. Тоест тук няма да използваме много термини, за да не ви затормозяваме. Но все пак искам да визуализирам една карта тук с Вероника, да видите днешното пълнолуние в Овен, какво се случва. Набързо казвам какво се случва и наострете уши, защото ще теглим по карта за всеки. Тези карти ще са напътствие за енергията на пълнолуние следващите 2 седмици, докато дойде новолунието, нали така? Да, какво ще донесе за всяка една зодия това пълнолуние в Овен? Да, и вече ако те искат нещо конкретно, могат да се свържат с теб. Контактите са в описанието, линкове в видеото. Както с мен, така и с нея. Но както и ти виждаш, може да се включваш тук в аспектите. Пълнолунието се случва в знака на Овен. Има нещо много интересно, аз това съм го загатнала в предишно видео, но ето този Нептун тук, който виждате, вчера беше затъмнен от Луната, т.е. Луната мина през Нептун за втори път вече и направи едно такова сенчесто, нали, затъмнение. Затъмнение означава нещо да не се вижда. Нали, преведено на земен език в битовизмите, нали, в ежедневието ни, това означава, че някъде нещо няма да е съвсем така, както изглежда. Някъде нещо може да имаме разни илюзии да ни се разбият. И това се случва точно в хода на пълнолунието, това го казвам, и това е важно. Отделно тук имаме едни опозиции, едни кармични процеси, които ще текат и те най-силно ще се разгърнат в края на октомври, когато ще се случи затварящия се цикъл ти знаеш, затъмнението на слънчево затъмнение, обаче Да. тук в знака на Везни. И сега, какво може всъщност да ни провокира този Нептун? Един такъв транзит на Луната може да ни накара да сме много объркани, да не можем да мислим и да чувстваме адекватно земно, както този Меркурий изгря на 18 септември като зорница. Може да го видите на небето сутрин, между другото, аз го виждам от леглото. Без майтап, сутрин, точно преди изгръв, може да видите изгръва на Меркурий като зорница. Той е много ярък, което виждате какви хубави аспекти прави, подкрепя всички, особено близнаци, деви или там, където има концентрирана дева някъде, или пък имате самите вие Меркурий в дева, или пък самият транзит на Меркурий ви прави хубави аспекти. И сега, ако вие не знаете какви аспекти ви прави нещо или какво въобще говорим в момента, можете да се свържете с мен, естествено ще ви обясна. Но мислите, чувствата, емоциите, това, което чувстват другите хора, вие може да сте като една гъба, особено ако сте емпати като нас с Вероника, и да поемате чувствата на другите. Но те не са вашите чувства, те не са вашите мисли. Може да сте неспокойни, може да улавяте грешни сигнали, защото и Нептун е ретрограден.
Нептун е висша октава на Венера и е връзката с духовния свят. Тоест, просто казвам, нищо друго, освен да бъдете предпазливи. Отделно тук има една тау квадратура, нали, малко термини да вложим все пак, което е една фигура в астрологията, която е така доста Плутон играе тук много силно и това ще продължи дълъг период. При всеки ще се отрази абсолютно персонално, естествено. При някой този тау квадрат може да задвижи много важни процеси в живота и да направи нужните промени. Но не може да говорим много общо. Аз не съм фен на общите прогнози, защото всичко е строго индивидуално, но все пак има обща енергия, която да хване. Нали? Тоест, емоционалният комфорт, който може би вие искате да чувствате или искате, нали, всеки иска да чувства емоционален комфорт, сега ще бъде леко. Тоест, трябва всеки от нас да си намери лекарството в някакъв смисъл, за да премине, нали, през това мощно пълнолуние. Какво е Овена? Кажи, Вероника, какво е Овена? Кой е знака на Овена? Ти знаеш. Какво Овена е означава да сме първия Овен? знак. Овена казва, аз съм. Това е първичната енергия в астрологията. Там, където се раждаме, там, където изгряваме. Да, там откъдето идва началото в астрологията и въобще даже идва с пролетното равноденствие, нали? Изгрява, цъфтят цветя, пчелички, идва вече, всичко се възбужда в природата буквално, както и в хората. Това управлява главата, всичко за това. В хода на това пълнолуние внимавайте с кръвоносни съдове, нали, като цяло и всичко, което ви е в главата. Тоест да не се напрягате, да не стигате до някакви ексцесии, защото това е Марсов знак. И тук има един момент с този Нептун, нали, да внимаваме за инфекциозни ситуации, за разни грипове, които се случват. Повишавайте си имунната система, правете разни всякакви дихателни практики или които се сетите. И не прекалявайте с алкохола, храната, лекарствата и всичко по Нептун, което е, нали, крайностите. Ярки неща могат да се случат в нашия живот, защото винаги, когато има, както виждаме, опозиция на Слънце и Луна, това означава пълнолуние, по средата седи Земята и казва, това са двете светила. Слънцето и Луната са и ян, мъжка и женска енергия, добро и зло, нали, живеем в този дуален свят. И ние трябва да го разбием, да го направим на парченца, защото светът е шарен и Овена тук ни казва, хайде сега да видим къде е кулминацията, какво ново, какво ще се случи като прилив на адреналин, енергия, някакво новаторство, нещо иновативно в нашия живот. Ами какво най-вече ги касае Овена, естествено, и всички, които имат огнени планети някъде по, нали, Овен, някъде в Овен или някакъв аспект, но при всяко положение течностите в организма се увеличават винаги, когато има пълнолуние и за жените, за дамите, понеже има много дами в канала предимно, диети, изчиствания, детокси, каквото и да било, винаги когато луната намалява. Тоест сега, днес, от утре нататък, 2 седмици, правим очистващи процеси, тъй като е в енергия на Овен. Тук говорим за активност, за спорт, за нещо, което е да има двигателна активност, да гориме, да сме потни, да сме, ако щете и секс правете, нали, каквото ви харесва, но просто да има движение, да има, защото какво правим ние? Ние сядаме и нещо креативно искаме да измислим. Тук менталната част, нали, работи. Обаче ако физиката ни не е активна, тук Овена имам предвид, Марсов знак, нали, физиката, ако ние нямаме активна физика, ние не можем да имаме правилен обмен на енергия. Затова е много важно да се захванем с някой спорт или нещо от сорта. Винаги тия неща ги правим на новолуние, като нови неща, но какво още може да освобождаваме? Кажи ти какво ще освободиш в енергията на този Овен, на това пълнолуние. Какво е нещото, което си решила, че вече айде да се маха? Аз като цяло освобождавам от доста години, не само от сега, много неща в своя живот. Да. Но нещото, което ми прави впечатление е, че Луната е много близко, нали, до Нептун. И Да. хората трябва да наблюдават най-вече сънищата си, понеже когато Нептун е намесен, имаме много ярки и пророчески сънища. Ето тук показвам. Да. Защото Нептун, нали, той управлява тук 12-я дом, той е свързан, нали, с минали животи, да, точно така с сънища. Аз имах някакви сънища, между другото, на миналата седмица, така че не казвам, че трябва да са негативни, нали? Тоест може да са много хубави сънища всъщност.
Всеки са различни и всеки по различен начин ги гадае. Да, да. Сега тук само да кажа за този аспект на Венера с Уран и Юпитер, който виждате един квадрат. Това е аспект, който е в хода на това пълнолуние, може да даде малко напрежение по отношение на вашите взаимоотношения, връзки, разни резки такива промени на настроения. Кой казал, кой приключил, изведнъж почва връзка, пък тя приключва вече, дет се вика. Зависи дали ви касае този аспект спрямо вашата натална карта, но като цяло има тенденция за непостоянност, за някой да го бие тока, ако мога така да се изразя, заради Уран, да сме по-неспокойни, изобщо да не сме търпеливи. Значи, първо, Овена е нетърпелив, той иска веднага да изкаже всичко, да е арогантен понякога, а в това е в ниската октава. Ако не е арогантен, той ще е активен, пробивен, инициативен, като един визионер. Обаче с този Уран, който и той е ретрограден, виждате и Уран, и Юпитер, и Плутон, и Сатурн до края почти на годината са ретроградни, нали, с малки разлики, ще има тенденция към непостоянство. Тоест, една позната тук в нашия клуб беше казала, какво става, на ден по 20 мъже ми пращат покани за приятелство. Ето ви го аспекта в действие. Това сме го видяли в клуба. Вероника, кажи нещо за защо реши да се членуваш в нашия клуб по астрология? Аз рязко като по уран тук да сме на темата. Ами аз реших да членувам в клуба по астрология, понеже затъмненията, които бяха по уста Близнаци Стрелец, удариха моята луна и се случиха много тежки събития в моя живот, които до една много голяма степен ми сринаха живота из основи. Включително загубих детето, което нося в седмия месец. Имаше опасности за моя живот. Като цяло за една част от секундата, както има една приказка, живота ми тръгна надолу. И първо се оповадах на Таро, както винаги. Но Таро ти дава едни отговори до една степен. Едни моментни отговори. И това в един момент на мен не ми стигаше. И аз започнах да ровя от сайт на сайт, в YouTube канали, докато един момент попаднах на твое видео, което нещо отвътре ме бутна, грабна ме и каза, ето това е твой човек. И ти моментално, още може би в същия ден беше, ако не ме лъжи паметта, откликна на моето съобщение. Една седмица по-късно бях вече записана в курса. Гледах, наблюдавах, малко по малко се учих. Намерих подкрепа най-вече, хора, които да ме подкрепят, да ме разбират. И започнах да научавам доста неща за себе си. Ти обърна едно по-специално внимание на мен. Обясни ми доста аспекти в моята натална карта. И по този начин аз за 6 месеца успокоих себе си и всичко това, което беше в мен и бушуваше. Да, между другото, това е много ти благодаря за думите, наистина прекрасно е и радвам се, че носи полезност, но много хора ми казват, ама как да намеря това дали, как да разбера това дали е за мен или не е за мен. Нали, защото като си говорим на консултации, вече е време да тръгнеш по духовния път, така. И човека казва, ма кое е духовния път? Как да разбера? Таро ли е, астрология ли е, какво е, нали, рейки ли ще са, нумерология ли ще е, челна стойка ли трябва да правя, нали? При всеки е различно. Единственият начин е да разбереш като пробваш. Няма как. Да. Аз бих препоръчала първо да си направят един хороскоп. И когато хората видят, че нещата, които им се казват по хороскопа им излизат, съответно те ще разберат, че това е много точна наука и няма как да бъде сгрешена. Да. И докато не пробваш, няма как да разбереш отговора. Така е. Докато не пробваш, няма как да разбереш. То един живот не стига. Астрологията е за много животи явно. Не само астрологията, въобще духовното. Много ти благодаря. Надявам се. Между другото, трябва да кажа, че Вероника не беше учила астрология и за 6 месеца има някакъв уникален напредък. Аз това и го казах преди. Много пъти съм ми го казвала. Сега ви го казвам и на вас и пред вас. Казвам го, защото все пак това е постижение и по този начин човек разбира това резонира ли му или не му резонира. Намира ли си отговори да си нареди пъзела, нали, съответно, защото никой не е казал, че едно единствено нещо ще те докара да си наредиш пъзела и ще ти отговори на въпросите, но поне ще имаш по-пълна картина. И понеже казахме, че, нали, света е шарен и възможности има от всякъде, човек трябва да има уши и очи, нали, за да види. Защото реално в тая епоха на Водолея всичко е пред нас, ама ние какво ще се избираме, не е ясно. Има и доста така лъже пророци, лъже какви ли не,
лъже гуруто, или не знам как се наричат. Така че внимавайте на кой си давате енергията, с кой се свързвате. Това може да го разбирате интуитивно. Няма с разума как да се разбере. Надявам се, че се чувствате всички добре. Искам да преминем към... Нямам търпение да теглиш карти вече аз. Не знам за другите. Моля ви се, задавайте въпроси към Вероника, защото все пак видеото го снимаме в енергия на пълнолуние, но то ще бъде излучено малко по-късно. Можете да пишете в YouTube отдолу, тя ще ги вижда коментарите после. Предполагам, че ще му обърне внимание. Нали, ще ви покажа, ще ви сложа данни как да се свържете с нея. А сега, ако искаш, можем да се концентрираме, да се успокоим. Какво беше? Да не си кръстосваме крака, ръце. Точно така. Я кажи инструкции сега. Важното е да се отпуснем и понеже това е обща информация в момента, не е за всеки, нали, по-отделно, това, което е за тях да го чуят, а другото просто да го пропуснат покрай ушите си и да оставят информацията за следващия. Добре. Сега се отпускаме, просто си следим нещата и започваме с Овен, естествено, ако искаш. Да. Да видим какво ще излезе за Овен в енергията на пълнолуние. Аз млъквам, за да не объркам. Това, което носи енергията на пълнолунието за зодия Овен е: ще водите битки и ще се отбранявате от някои битки, в които е възможно вие да бъдете победител. Може ли Овена да не води битки? Може ли да ми кажеш? Тя точно си пасна картата за Овена. Ама той ще се отбранява, но в крайна сметка има шанс да се пребори, нали така? Точно така. Давай за Телеца. За Телеца ще има едно разочарование, може би ще се скара с половинката си или член на семейството. Като цяло картата говори за една болка. Телците трябва да обърнат малко повече внимание на хората до себе си. Да, може. Те нали се управляват от Венера и виж как веднага излезе, разбито сърце ли е, как я не знам. Добре, сега това е енергия, която е за период от време, нали така? Точно така, за 2 седмици. За винаги. Да, добре. За близнаците са пара, че ще тръгнат по едни напълно нови хоризонти. Супер. Които те самите няма къде да не знаят къде ще ги отведат, но в крайна сметка може да ги доведат до една стабилност и един баланс. Супер. Рак. Раците ще спорят с някого, най-вече с голяма тълпа от хора. Това е жезлова енергия, но тук просто хората са застанали на битка. Ти сама. Ще се бият с някой раци. Добре. Сега това е за хора, които имат слънце в съответната зодия, луна или асцендент да слушат. Да, какво беше лъвчетата? Да. За лъвчетата се пада абсолютно същата карта, като за Овена. Огнен знак. Огнен знак, да. Те са си принципно по-първични така, огнените. Нещо от снегото да не е свързано да се... Възможно е, да. Огнена енергия. Това също са огнена енергия в Таро, жезлите. Което говори, че те абсолютно също ще се отбраняват, незнайно от кого, те си знаят сами хората, но може да ги доведе до една победа. Това е картата, която показва не ми навлиза и в личното пространство. Дай сега за девите да видим горките деви. Трябва да внимавам, че много деви ще ме гледат. Така ли? За девите с едни много бавни, но едни много стабилни крачки ще вървят напред към своята цел. Ето, пентакли ли са това някакви? Пентакли са, да. Добре, супер. Бавно. Какво значи бавно? Колко бавно? Рицаря на пентаклите, той е най-бавният конник, познат в Тарото, но когато той тръгне на своят поход, той винаги достига до целта. Добре. Дай да видим сега везничките. При тях ще има... Сега сме слънце във Везни. Отделно имаме там ситуацията с... Везните ще съжаляват за нещо в миналото си, нещо, което те са направили. Да. И съответно ще ги очаква едно депресивно състояние. Нощно време ще очакват някого и възможно е да си поплакват така, за да им олекне, и аз го препоръчвам. Плачете каквото има, за да ви олекне. Малко ще поплачете, айде сега. Какво беше след това? Скорпион ли? Точно така. Най-вече за жените. Ще бъдете ярки, деятелни, красиви, предизвикателни. Няма да имате време за депресивни състояния и каквото и да е било от този сорт.
ще се движите напред, ще се чувствате като най-красивата жена, ако мога така да кажа. Еха. А за мъжете специално ги очаква една ярка и деятелна кралица на жезлите, в които те от пръв поглед ще забележат. Мгм. Жена, която ще им хване много бързо окото. Интересно. Някоя аферка. После стрелец. Точно така. Я да видим другия огнен знак, какво ще изкара. Стрелеца го очаква любов на разстояние, се казва. Също така може и да си попива. Той си има цели 9 часа, от които да си пива. Коя да си избера, само той си знае. Ами да, те стрелците са така. Дай да тук по повърхността, да видим предизвикателствата. Да, Интересно е, добре. Но е хубав период, нали? точно така. Добре, емоционален. Козирог ли е? Да, Козирога. Козирога ги очаква едно ново начало. Едно ново начало, в което те ще женат едни успехи. Много добре. Това, с което се захванат, то ще им носи просто наистина печалби, дивиденти. Идеално. А, долейчетата, да? Да. Водолейщата ги очаква някакво известие. Някой може би ще им пише или някакъв документ, нещо свързано с финанси. Мгм. Супер. Който чака информацията, тя ще се появи. Хора, моля, ударете по един лайк да ни подкрепите, споделяйте видеото, да достигне до повече хора, които се интересуват от таро и астрология. И рибите ги очаква един триумф, една победа. Еха, да Това завършим. е картата на победата в Таро. Много ми харесва как завършваме 12-я знак с победа. Супер! Ами рибите имат нужда от победа, още повече с този Сатурн в техния знак. Да. Така че много ти благодаря, беше много готино. И аз много ти благодаря. Имайте предвид, хора, че това е обща енергия, обща прогноза, може да резонира, може да не е съвсем. Ако искате нещо по-конкретно, пишете на Вероника за Таро, а на мене за астрология. Искаш ли нещо да ни кажеш в заключение? Аз в заключение бих искала да кажа за курсовете по астрология. Ако хората търсят себе си и не знаят какво и как им се случва, опитайте първо, може би, с един хороскоп. Просто ще видите веднага как отговаря за вас, защото на всеки един човек картата е строго индивидуална. Всеки един човек се ражда с различни аспекти, различни декади и те са много неща, като взето термини в астрологията, но ако усетите, че това е вашето нещо, няма да сбъркате, когато се запишете в клуба по астрология, защото аз лично за себе си мога да кажа, че през цялото време усещах подкрепата на Цвети и на момичетата в курса. А на Цвети лично съм и много благодарна, защото през цялото време, когато аз склонявах глава надолу, тя като един танк ме буташе с двете ръце напред. И аз открих себе си и в момента живея по начина, по който искам да живея. Щастлива съм, лягам си спокойна, ставам спокойна. Всичко ми е, да ни кажа, тип-топ. Ей, благодаря ти много, наистина. И аз Думите. много ти благодаря. Знам, че си искрени, чувствам ги и затова много ти благодаря, че го споделяш с всички. А, Няма човек, който да не е преживял нещо брутално в Да, живота, който да го върне, защото такива са тук нещата на Земята, в крайна сметка. точно така. Някой им е по-леко, но то така отстрани е лесно да съдим. Тъй, че да влезеш в обувките на другия човек е най-трудно, а в Да, същото време, нали, да не, нали, трудно е да разбираш другите хора. В днешно време аз го виждам като някаква епидемия, как толкова силно всички са настроени на вълна его, че им е трудно да влизат в обувките на другите хора. Това е доста по рибите, между другото. Да да, си състрадателен, да изпитваш емпатия. Но това са качества, които ние ще трябва да развиваме тепърва, да ги изваждаме от себе си, защото всеки го носи това зрънце. И точно с това въпросно, квантово, нали, преобръщане, ние трябва да го направим. Няма на някой да му се размине, по един да. или друг начин си знае нещата. Сърдечно ти благодаря, И беше аз много много ти благодаря. интересно, много полезно и очаквайте нови такива интересни включвания по различни теми. Това ни беше експериментално, надявам се да ви е било интересно и полезно. Пишете коментари, ще ги следим с интерес. И внимавайте, за да не сте много емоционални днес. Дишайте и издишайте. Чао от мен! Чао.